Планът, който завари настоящото правителство, предвиждаше закриването на 1600 мегавата въглишни централи в Маришкия басейн и изграждане на парогазова централа на тяхно място, което е неработещо за българската енергетика, подчерта Асен Василев. Тези цели означават, че въпреки че всички централи продължават да работят, те ще трябва да работят в по-малък период от годината. Трябва да има 40% намаляване на въглеродните емисии. Това обаче не застрашава нашата енергийна система, защото, както знаете, летния пик е около 4000-4500 мегавата, който спокойно може да бъде поет от всички останали налични мощности. Проблема в България е с зимния пик, който е между 7500 и 8000 мегавата, когато ни трябват и въглишните мощности, за да сме сигурни, че няма да имаме срив в системата. Сегашните корекции превръщат настоящия план в такъв, който Европейската комисия може да приеме, който изпълнява целите на зелената сделка и същевременно не заплашва сигурността на българската енергийна система, обясни Василев. Затова това, което България прави в рамките на плана, е да построи възможност за съхранение на енергия, така че когато имаме енергия, която се произвежда през деня, тя да може да се използва вечер, защото нашия зимен пик е тъмна, студена, януарска или февруарска вечер. Тоест енергия, която ние сме произвели в рамките на деня, от най-разнообразни източници, когато потреблението е и по-ниско, трябва да можем да използваме, когато ни трябва. Другото нещо, което ние сме заложили в плана, е един голям капацитет от батерийни мощности, 6000 мегават часа, които могат да подават пикова енергия от около 1 гигават, т.е. да намалят пика на потреблението с 1 гигават. До 15 март планът ще бъде затворен на техническо ниво с Еврокомисията, прогнозира Асен Василев и допълни, че след това може да започне предварителното изпълнение на проектите.